Днес ще ви покажем как да свържете центробежна помпа G-Max с смукателен маркуш на входа, градински маркуш на изхода и защитна табло. Комплектът G-Max включва всичко необходимо. Маркуч от серията BullFlex 007N с диаметър 25 мм и 7 метра дължина, възвратен клапан с филтър, скоби и накрайници. Единият край на маркуча свързваме с възвратния клапан, а другия с смукателния вход на помпата, като използваме щуцер и нипел. Всички връзки стягаме с скоби, за да избегнем засмукване на въздух. След това е ред на градинския маркуч. Използваме маркуч от серията Bullwheel 302N с размер 19 мм. За да не се пречупва, добавяме коляно, което свързваме с нипел и бързи връзки към изхода на помпата. Накрая монтираме защитното табло. То предпазва помпата по два показателя – работа на сухо и блокиране от замърсяване. В случай, че имате въпроси или нужда от съдействие, нашия екип е винаги на разположение да ви помогне.